Днеска до какво решение достигнахте? Ами това да светия сино да излезе със специално официално изявление по въпроса, където ще бъде аргументирано всичко и всяко решение и постановление на светия сино. Колко въпроса обсъждате най-общо? Не мога да ви кажа нищо. Което какво ще пише? Изборът каноничен ли е на вас като наместник председател на синода? Разбира се, няма никакви основания да не е каноничен и уставен. Но ще го видите. Има ли санкции за тези, които са стъпна? Това е постепенно. Всичко с времето си. А в изявлението ще има ли призив към митрополитите, които не дойдоха днес? Разбира се. Но ще го чуете, сега не мога предварително. Предварително, когато се уточни. Ще се пусне по всички медии, повече. Но тогава ще е националната телевизия. Ние сме. Аз ви уведомявам. Ваше високо правосвещенство, беше ли редно избора да бъде таен, с таен вот, тъй като в устава никога не пише, че трябва да е тайно? Всичко това е обяснено. Всичко това е обяснено. Има ли това за някои от отсъстващи? Когато му дойде времето, както казва някой. Няма защо да говорим по телефоните. А от тяхното мнение какво е, как те гласуват? Моля ви се сега, ще го видите, ще го чуете, ще го видите специално. На сайта ли се уважавайте, уважавайте това, че аз дойдох да ви кажа, няма смисъл да стои. Не мога да кажа колко. Не мога да кажа. Искаме да ви запишем. Да, по принцип приключвам. И ние искаме да имаме това специално изявление. Ми ще го имате, казах, ще бъде пуснато по сайтове, по това. Но е хубаво, че има визия и със звук. Ма няма значение за това, което както се прави до сега. Точно вие започвате като вашите... Не, даже повече сайтове... Не, ще бъде. Това започва някаква медийна война, така ли? Няма никога, защо медийна война? Защо медийна война? Защо медийна война? Това е решението на Светия синод. Значи, вие искате всички пак да се съдъкали да го... Демократична България има много медии. Ние искаме официално пред телевизията да ни кажете точно какво сте решили. Всички медии да се... Добре, ще говорим на демократия. Демокрация още и има още много медии за сега. Съществува ли все още вариант за прегласуване на това решение? Може ли да се чуете? Каза вече. Извинявайте, България, уважавате. Не мога да кажа, ще се постараем. А дата определихте ли на която да бъде? Не, има решение за официално заявление. И да се съобщи посредством за масова информация. Те ще отговорят. Еми те ще отговорят, когато... Може ли да разберем? Добре, ще ще предам, че може би... Национално изявление, вие ще направите изявление. Че демокрация предайте. Да. И че имаме медии. По националната телевизия вие ще направите изявление. Тази вечер ще го направите. Еми, когато си говори. Леже за 4 часа, дали коментар на поведението на митрополит Николай имате ли? Моля? Коментар на поведението на митрополит Николай. Може ли се, аз не мога нищо да кажа повече. Не ви ли достатъчно, това мога да ви кажа сега. Кажете ми в колко часа всички моето отношение, че аз слязох да ви кажа и това нещо. Кажете ми в колко часа да чакам официално. Не мога да кажа, аз от мен не зависи. Разбрахме от БНТ, че за 4 часа. Моля ви се, нищо не сте разбрали. Сега синод продължава ли? Не може, предварително не дайте да казвам нищо. Няма смисъл, моля. Живи здраве.